Какво да сготвим днес? Ризото с шафран, с натурален шафран, избрани нишки, котани. Ето как. Разтопете масло и добавете зехтин. Запържете дребно нарязан лук и сложете ориз. Изчакайте докато стане стъклен. Посолете и налейте вино. Всяка опаковка котани се отваря много лесно. Натуралният шафран на котани е бил и си остава най-скъпата подправка. Това са наистина скъпоценни натурални нишки, които са откъснати ръчно от нежно-лилавия шафранов низохар, изсушени и съхранени прецизно, с великолепен оранжево-жълт цвят. След като подправихте вашето ризото, залейте с бульон. А накрая добавете сметана. Накрая сложете прясно масло и подправете с пармезан на люспи. Разбъркайте добре и поднесете вашето уникално ризото. С натуралния шафран избрани нишки придавате екзотичен вкус и неповторим жълт цвят на ориз, сос, риба и морски дарове. Защото с подправки котани е удобно и винаги успешно.